искам да кажа нещо. Това не го казвам за всички, брат. Не, че той е мой брат или нещо друго. Няма по-добър певец за талава в България. Виж, това го казвам пред всичките, камерата снима. Това е Сашо Македонеца. Няма по-добър певец за талава в България от него, да знаете. Разбира се, мой брат. Продължай същия дух, обичам те, моите врачи. Бате Румене, чакай малко, искам да снима камерата, да заклевнете. Аслан ТВ. Значи, респект към моя батко Румен. Не съм най-добрия певец, за него съм най-добрия, но искам да ви кажа едно. Шампионската лига е при моя батко Румен Камбуров. Той е един от най-универсалните певци, шампиона на всички, да знаете. Благодаря, бате Румене, живи здрав! Oba querendo o Sasha, toda bupinha, e andamone. Oh, ajde zdravko, Maria Bala, madubemo pral, ajde tekelila, ajde tekelila, aman, aman, aman. O galaxy passanem, sarde cai queda, non è. Хайде, млади баба, само за нашия газда, специално за нашия брат. So, аха, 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 се. Yaşa gazda yaşamı pral kuke ogila abela o saso kurgegina me lafam Laxi, te basan de hai, te gal, Laxi, te basan de hai, te que leva, te que, ta. Hai de gal Laxi veroma, lel de basan de